На 1 ноември отбелязваме Денят на народните будители, без които ние едва ли щяхме да се наречем българи. На този ден ние, българите, изразяваме благодарност и признателност към тези, които с любов наричаме народни будители, на онези, приели за свят дълг да работят за просвещението и просперитета на българския народ. Поздрав за празника са подготвили всички второкласници от Средно училище Вела Благоева. По случай Деня на народните будители, втория клас са подготвили постери и книжка. Учениците от 2 Б клас ви поздравяваме по случай Деня на народните будители. На 1 ноември празнуваме Деня на народните будители. В този ден отдаваме почит към делото на книжовниците и просветителите, съхранили през вековете духовните ценности и добродетелите на нашия народ. Сред най-почитаните народни будители са Паисий Хилендарски, Иван Вазов, Васил Левски, Христо Ботев, Вела Благоева и други. В своята история славяно-българска Паисий Хилендарски пише: твърде много обикнах българския род и отечеството. И много труд употребих да събирам истории от различни книги и истории. Докато събирах и обединявах истории на българския род в тая книжчица за ваша полза и похвала. Написах я за вас, който обичате своя род и българското отечество и обичате да знаете за своя род и език. От целия славянски род най-славни са били българите. Първо те са се нарекли царе, първо те са се кръстили, най-много земя те завладели. Ние научихме и името на Стоян Омарджевски. Кой е той? Стоян Омарджевски е бил министър на народното просвещение. Определя датата 1 ноември за Ден на народните будители. Защо 1 ноември? Защото тогава е деня на покровителя на българския народ, свети Иван Рилски. Името на празника на народните будители подсказва професор Боян Пенев като ден на почит пред онези родолюбци, които са пробуждали народа чрез слово и оръжие, воювали са за вярата, езика и свободата на България. О, будители народни, цял низ светли имена, чисти, сияйни, благородни, вие сте нашите знамена. Кой са
Здравейте! Ние сме учениците от 2 В клас и ще направим кратко представяне за някои от народните будители. 1 ноември, ден на народните будители, ден за почет и слава на всички просветители, духовници, борци за свобода. Празника се празнува от 1922 година в град Пловдив. Днес е официален български празник. Паисий Хилендарски. В своята история той написва за всички българи, които обичат своят род, история и език. Паисий Хилендарски, първият народен будител. Софроний Врачански. Пръв преписва история славянобългарска. Софроний Врачански е български духовник, врачански епископ, народен будител и виден възрожденец. Живял по време на турското робство. Борил се за просвещаването на българите. Родител за свободата, защитник на Враца и цяла България. Първи препис на поп Стойко Владиславов. Втори препис на поп Стойко Владиславов. Доктор Петър Берон. Пътят на Петър Берон е дълъг и разнообразен. Той е имал няколко професии. Доктор, учител, учен и търговец. Той освен български е знаел още 8 езика и е създал буквар с различни поучения или така наричания рибен буквар. Той не е просто буквар, той е учебник по всичко. В него има математика, философия, добри съвети и много още. Букварът е създаден през 1824 година. Васил Април. Васил Априлов е открил в родния си град първото светско училище на име Априлската гимназия. Първият учител там е бил точно Васил Априлов. Неофит Рилски е бил един от учителите там. Той е създал първия български глобус. Братя Меладини. Български народни песни. Сборник, създаден от братя Меладинови. Те съдържат текстове над 660 народни песни. Петко Рачев Славейков е български поет, публицист и политик. Той е роден в нашия град. Той превежда много книги, вестници и списания, като една от неговите крилати думи са: да би мирно седял, не би чудо видял. Иван Вазов, наричан патриарха на българската литература. Той е написал много стихотворения. Първото му стихотворение е Борба. И, например, като Търново, молитва и училище и много други. Сега ще прочета стихотворението Училище детенце. Училище детенце хубаво, пиленце любаво. Къде под мишничеста с малка книжчета отивам, бабичко, макар и слабичко, книга да се уча, добро да сполуча. Васил Невски, апостол на българската свобода и също борец. Той е известен с имената Васил Невски, дякон, апостол на българската свобода и Джингиби. Неговите думи са: ако печена, печена цял народ, ако губя, губя само мене си, дела трябват, а не думи. Ще имаме само едно знаме, на което ще пише чиста и свята република. Христо Ботев е български поет, революционер и мислител. Със своята чета превзема кораба Радецки и челва българската земя при Козлодуй.
Четата води тежки битки за свободата на България на връх Околчица. Тежко, брате, се живее, между вълци неразбрани. Душата ми в огън тлее, сърцето ми в лют и рани. Отечество мило любя, неговият завет пазя, но себе се, брате, губя, тя глупци като мразя. Мечти мрачни и мисли бурни са разпалили душа млада. Ах, ръка си кой ще турне на той сърце, дето страда. Нищо, отзив няма, на глас искрен благороден, пък и твоята и душа няма, на глас Божий плач народен. Гордеем се, че сме потомци на славен български народ, воювал и се борил смело, за да запази своята вяра и род. Поклон пред вас, будители, раздали в мрака светлина, събудили от сън душите, повели народа в бой за свобода. Честит празник, будители, от 2 Г клас! Васил Левски от Ангелина Жекова вкарвал на край градчето, син очакван се родил. Бързо раснал момчето, кръстено с любов Васил. Дяконе от манастира, тръгнал по света широк. Трудният ти път не спира и след твоя Левски скок. Ти апостол е бездомен, миг покой не пожела. Неуморен, храбър, скромен, вдигна градове и села. И умрял за свободата на народа мечник и останал жив в сърцата, българино най-велик. О, будители народни, цял ни светли имена, чисти и сияйни благородни, вие сте нашите знамена, нам за вечни времена. Горди сме с историята славна, горди сред славянски род, с Кирил и Методий, плам на пламък, светъл на възход, с писмена към нов живот. Чест и слава, вечна слава, вам, будители народни. Петър Берон. Доктор Петър Берон е роден в Котел и е един от известните възрожденски българи, просветител, учен, енциклопедист, лекар. С негова помощ са открити над 20 училища. Той написва така наречения рибен буквар, който е първият български буквар. Васил Левски, роден 1837 година, починал 1873 година, апостол на свободата. Ако спечеля, печеля за цял народ, ако загубя, губя само мене си. Паисий Хилендарски, народен будител, автор, духовник, автор на история славено-българска. Васил Априов е български просветен дец и книжовник-патриот, един от главните дейци на българското национално движение. Алеко Константинов Щастливеца е български писател, адвокат, основател на организираното туристическо движение в България. Георги Раковски, основоположник на организираната борба за освобождението на България.
публицист, журналист, историк, бащина, огнище, не забравяй, стари обичаи не презирай. Христо Ботев е национален герой, революционер, поет и публицист. Този, който падне в бой за свободата, той не умира. Аз съм българче от Иван Вазов. Аз съм българче и силна майка мене е родила. С хубост и блага обилна е родината ми мила.